Искам да ви покажа покрива, който правим. Това е покрива на Марио. Заедно с Лозан Лозанов. Помагаме на Марио да направи къщата на родителите си пригодна за обитаване. И искам да ви покажа нашата работа. Беше съответно покрива. Това е покрив с клик панел. Имаме съответно обшиване една капандура. Но най-важната част е, може би, комините. Ето един вариант за изпълнение на обшивката на клик панела. Тя е направена с наклон, за да може водата да се стича, да не се задържа отзад зад комина. Както и тук. И сме акцентирали вече върху самите комини, като сме направили различни такива демонстрации на всяка една страна. Защото нещо, когато го правиш благотворително и го правиш от сърце, трябва да дадеш най-доброто от себе си. Така. Тук е страна лицевата част. Е с такъв тип люспи. Отдолу изглежда много яко. Едното е гланцово, другото е матово. И изглежда много яко. Тази страна. Така. Ще имаме и шапки отгоре. Тук имаме такъв тип. Монтира се с водеща шина вътрешна и се закачате едно за друго. Ето сега тук в момента ръбчето вижте как е нагънато на апкамта. И му създава един релеф на слънцето, което е много як.